10 април 1979 година ще остане паметна в историята на нашия град, бих казал в историята на цяла България, защото с полета на нашия съгражданин Георги Иванов, първия български космонавт. Трябва да напомним на новите поколения, на младите, трябва да помнят първите, които направиха първите крачки в космоса. Полета на Георги Иванов е един от основните жалони в българските космически изследвания, българската космонавтика. Георги беше от курсантите, които вървеха най-напред. Пръв излете самостоятелно по кръга. Пръв излете в зона. 1974 година в парада участваха над 130 самолета. И аз бях последният самолет на най-последната група. Генерал-полковник Симеон Симеонов беше командващ ПВВС през 70-те години. На разборите винаги казваше: Георги, ти си последен, но ще дойде време и последните станат първи. А в последствие става първия български космонавт? Случи се, късмет. Преди повече от 110 години тук в Ловешкото училище, в квартал Вароша, за пръв път през прозорците излизат звуците на химна на българската писменост и култура "Върви, народи възродени", написани от Пипков. Академикът, изследовател по космонавтика Димитър Мишев е също ловчелия. Град с история, град с добро настояще, но и град, който има своето бъдеще. Ще използвам думите на Антуан де Сент-Екзюпери, че човек идва в живота от своето детство. А моето детство беше в моя роден град Ловеч, най-красивият град, може би, на планетата Земя, защото в него има много доброта съм срещал. Първо в моето семейство, майка ми, баща ми, моите роднини. Второ, пейзажите на Ловеч са уникални. На трето място, не на последно, бих поставил и моите учители, които са ме възпитавали в училище. И аз кандидатствах във военно-въздушно училище Георги Бенковски. Първата година не ме приеха по здравословни причини, втората година ме приеха. Тогава може би ми провървя, че точно същата година промениха статуса на военното училище от 3-годишен курс, стана 5-годишен и за първи път се изучаваха вече дисциплини за висше образование. Първите впечатления е спокоен, уравновесен, несловоохотлив, с премерени приказки. Съвсем обикновен курсант, но необикновено това, че той беше не един от най-добрите, а може би най-добрия, най-добре освояващия курсант. А при това е изключително спокоен. Даже още в първия полет, ако друг курсант беше на негово място, може би щеше да се откаже да лети. В първия полет и се получи частичен отказ на двигателя. Кацнахме, отстраниха нещата, питам го: Георги, сега накъде? Никакъв проблем. Качваме се и продължаваме. При Георги въобще секунда колебания няма. Съвсем спокойно и изключително чувство за единствено решение. Единствено правилно решение. Изключително чувство. Нали? Тези неща вече го откроявах. А Гагарин, когато излетя, ние бяхме курсанти
втори курс във военно-въздушното училище Георги Бенковски. Никой не е предполагал, че българският космонавт е сред нашите редици. Като курсанти не ми е минавало и през ума, че българин може да полети до края на този век. Така моли и аз да мога да полетя. Това е истината. Но през 1977 година, когато започна първият подбор за кандидати за подготовка в Звездното градче, естествено и аз на шега, почти на шега се кандидатирах. Тогава изискването беше непременно човека, който ще лети, да бъде пилот и то по възможност изтребител от изтребителната авиация. Проведе се с много сериозен подбор. Основният фактор, естествено, беше това човека да е изключително здрав. Това включва и психическа устойчивост, и физическа подготовка. Проверката беше железна, що се касае основно по здравословно състояние. Защото като се започне още от подготовката за полет към космоса, има много перипети и много трудности, които човек трябва да преодолее. Трудности са ежедневни, тъй като освен изучаването на материалната част, на динамиката на полета, тренировки на батут, тренировки в барокамери, тренировки в центрофуга, където претоварването достига до 7-8 единици. Не без значение и безстигността, в която се попада горе на орбита, която е ново състояние на човека. Трудни бяха и тренировките на тренажорите, тъй като там се добива представа почти за реален полет, а тези тренировки продължаваха по 5-6 часа на ден. Разбира се, че си струваха тези натоварвания, тъй като човек трябваше да придобие навици, както пилота придобива навици, когато управлява самолета. Първите полети на човека в космоса бяха предназначени за това да се покаже, че човек може в тази необичайна среда и недружелюбна среда да работи, да съществува, да оцелява. За полета на първия български космонавт Георги Иванов беше замислена и подготвена една много обширна научна програма. Никой не би се обърнал към България, ако нямаше науката по това време в областта на космическите изследвания и изобщо високото ниво Българска академия на науките. Това, което ми направи най-силно впечатление, беше изключителният ентусиазъм, всеотдайност, целенасоченост, с които колективът на тогавашната Централна лаборатория за космически изследвания и не само, и на много други български институти и учреждения участваха в тази подготовка. И кой щеше да се обърне към една България, ако тя нямаше подготвените учени, нямаше хората, които да поставят експериментите, нямаше хората, които да поставят основата на космическото удовлетворение. Така че без наука не може да има космически полет. Цялата тази огромна научна програма беше реализирана от един много млад колектив. В средната възраст на хората беше около 30 или под 30. Научните ръководители на тази научна програма, академик Серафимов и академик Бишев, бяха малко над 40 години. Ние имахме много силна наука. Това беше академик Мишев с неговата лаборатория. В практически смисъл България стана на лети с космоса от първия ден на извеждане в орбита на първия изкуствен спътник на Земята. Това означава 4 октомври 1957 година. Ако говорим в план подготовка, това означава август месец 1956 година, когато българските учени и специалисти бяха помолени от тогавашната Академия на науките на Съветския съюз
да подготвят необходимите средства за оптически и радионаблюдение на полета на първия изкуствен спътник. Естествено, че нямаше да имаме космонавт, като нямаме наука българска, космическа. Тази връзка космонавт, полет, наука е изключително близка. Георги е инженер. И един инженер не може да не се справи. Той самия даже участваше в използването на тая апаратура и тестването и в самолетни лаборатории. Особено в апаратурата, която беше предназначена за оптически наблюдения. И просто това е бил един човек с добра подготовка техническа, човек с дълбоки познания, за да може да контактува с българските учени и разбира се и с съветските учени по това време. Един човек, който е бил изпълнен с желание да покаже нещо, да направи нещо първо за България. Нещо, което цяла България очакваше в един такъв момент. Когато дойде новината, че нашия съгражданин Георги Иванов е вече в космоса, всички изпитвахме първо огромна гордост. Всички не облада едно особено опиянение. От малки до големи. Действително, някаква сила на обедини, струпахме се от училища, от предприятия, тук на площада. Качели всички и ние летяхме заедно с него в въздуха. После, особено младите. Аз помня обстановката в страната, еуфорията, радостта, гордостта. Беше страхотно вдъхновение и гордост, че български космонавт, български военен пилот лети в космоса и по този начин прославя България. Това е знаково събитие за историята на нашата космическа наука и за историята на България. Въобще, ние ставаме шестата държава, която има космонавт, която е космическа държава. Да, станахме по-забележими, по-интересни за световната научна общност. Необычно трудное испытание в космосе. Вот как это случилось. В программу исследовательской работы советско-болгарского экипажа входило посещение орбитальной станции «Салют». Оставалось пройти до нее всего 3 километра, как вдруг командир корабля «Рукавишников» заметил, что в ходе сближения произошло отклонение от предусмотренного режима. В тот момент ни Земля, ни космонавты еще не догадывались, насколько серьезна причина задержки в их работе. Однако тщательный анализ телеметрических данных заставил руководителя полета и его группу собрать воедино весь свой опыт и самообладание. Чтобы не вызвать преждевременно тревоги космонавтов, Земля пока не сообщала им ничего о своем предположении. Никогда Центр управления полетом не работал так напряженно. В создавшейся нештатной ситуации было принято решение отменить режим стыковки. Он продолжал консультироваться с космонавтами Ляховым и Рюминым. Протоны. Протоны. Вопрос. Какой факел у двигателя «Сатурна»? Вы видели его? Ответ. Какой-то не такой, как обычно, сдвинут в сторону. Вы это четко наблюдали? Да. Из этого разговора Земли и протонов инженер Рукавишников понял, что в условиях космической стихии какая-то невероятная случайность вывела из строя основной двигатель корабля, с помощью которого производится не только стыковка, но и возвращение на Землю. Зная мужество Георгия
и веря в него как в самого себя, Николай ничего не скрыл от болгарского друга. Но Георгий сам уже понял все и сохранял железное спокойствие. Во время полета, буквально в 1500 метрах от станции, произошел отказ двигателя сближения основного. Трудно было разобраться, насколько это серьезно, но было однозначно, что работать с таким двигателем нельзя. Мы получили четкий доклад от Георгия, от Коли Рукавишникова с анализом бортовых систем. Потребовалось еще сутки, чтобы разобраться до конца и вынести решение. Очень серьезно стоял вопрос. На станции находится все оборудование, которое должны они использовать. Прерывается полет. Или же идти рисковать. Решили не рисковать, чтобы не было взрыва. Остался один двигатель. Работать надо было только наверняка. Ошибки не может быть. Ошибка – это жизнь. Существование корабля, систем жизнеобеспечения порядка 4-5 дней, а существование корабля полгода. Если удастся осуществить штатный управляемый спуск, все пройдет нормально. Но есть вероятность того, что корабль может перейти на баллистический спуск, то есть устремиться к Земле по законам свободно падающего тела. Тогда его с особой силой атакует облако раскаленной плазмы, а перегрузки увеличатся до 8, а то и до 10 единиц. Идем на баллистический спуск. Течение за иллюминатором. Будем в плазму неразделенные пока. Принято. Разделение будет в ближайшую минуту-секунду. Принято. Принято. Поняли, разделение прошло. Принято, прошло разделение. У корабля светит плазма, ярко как солнышко. Поняли правильно. Иллюминатор начинает покрываться темным налетом. Сатурн, я Заря, на связь. Сатурн, я Заря, на связь. Не могу, перегрузка. Принято. Порядка 8. Поняли вас. Мы все это понимали, и понимал экипаж. Экипаж сделал все, как надо, чтобы спасти корабль и вернуться самим на Землю. При этом я не слышал ни дрожи в голосе, ни боязни, ни паники. Все сделано в высшей степени квалифицированно. Где-то в толще облачного покрова планеты должен раскрыться парашют Сатурна. Вот он. И така нареченото кацане е един приличен удар в земята. И няма по-голямо щастие от това, че човек се е завърнал. Николай отвори люка, излязохме вънка на степите, миришеше на изгоряло, тъй като капсулата цялата гореше по време на пламъците на плазмата. И така. След отказа на основния двигател, космосът ни захапа като куче. Тази мисъл е на Николай Рукавишников. Това бяха думите му вече след полета. Не мога да говоря, че е имало някакво чувство за обреченост, но от неудовлетвореност да. Това, което ние изпълнявахме до отказа на двигателя, беше по програмата изцяло. А след отказа вече, до решението на Центъра за управление на полетите, как да процедираме по-нататъка, че се прекратява сближаването и стиковка с станция Салют-6 и да в определен точно момент да включим резервния двигател и да се завърнем към Земята. Тук искам да подчертая едно
много важно решение, което е взел ръководния състав, но основно го е взел генералният конструктор на корабите Съюз Юрий Павлович Симеонов. По негово предложение и решение са изменили реално инструкцията, която ние трябваше да ползваме при включване на резервен двигател. Тъй като по инструкция ние трябваше да го включим за около 3 секунди, да го изключим, да разберем, че работи и след това в определеното време разчетно да го включим и да отработи импулса за завръщане към Земята. Той взе решение да не се прави тази проба, тъй като са разбрали от Земята, че не само основният двигател е отказал, а е бил наранен и резервният двигател. Юрий Павлович Симеонов е получил много дълбок масиран инсулт. Това е било преживяното от него и отговорността, която е поел върху себе си той. И сравними и несравними са земните секунди, тъй като там всяка една секунда се струва, че е много по-дълга, отколкото тук на Земята. Забравил съм инструкцията сега и не си спомням, но може би Николай го включи, но двамата контролираме момента на неговата работа. Той трябваше да отработи 188 секунди импулс и да се самоизключи от автоматиката. На 188-та секунда и двамата гледаме по два различни часовника, не се изключи двигателят, а по инструкция имахме право да допуснем още плюс 25 секунди. И на 213-та секунда, тук вече се спомня много добре, Николай го изключи. След включване на резервен двигател и отброяването на неговата работа в секунди, постепенно корабът се разделя на 3 части, ние оставяме в спускаемия апарат и постепенно претоварването започва да нараства. 2, 3 единици, 4, 5, 6. След 6 единици претоварване, ние така сме тренирани на центрофугата, спираме да дишаме, тъй като мускулатурата на човек ни позволява да поеме въздух. Издишали го един път, няма да може да поеме. А това е в продължение на около 2 минути и половина. Той не беше командир на екипажа, но командирското в него се почувства и както на всички нас стана много по-добре известно и много по-късно, той всъщност е фактора, който спаси полета и го доведе до успешен край. Това балистично спускане беше много сериозно изпитание за психологическата и физиологическата кондиция на двамата космонавти. И те, особено нашия космонавт, се оказа на много сериозно ниво. Той е истински герой в даден случай. Те са проявили страхотен героизъм и мъжество и самообладание, защото при вземане на решение за секунди, когато не се е изключил и резервният двигател автоматично в необходимото време, те са можели да станат или изкуствен спътник вече на Земята, или да каснат в някаква зона, в която да не могат да бъдат открити и да загинат. Изпитвахме една национална гордост от това, че сме дали един патриот, един мъжкар, който е понесъл с цялото си тяло натоварването, претоварването и всичко, което е станало там, без, както каза Рукавишников, помня тая негова дума, без да хленчи, без да се оплаши, без да се огъне. Така че това беше един подвиг, космически подвиг, който тогава даде на всички ни едно много повишено национално себеусещане, на радост. Според мен неговия полет имаше историческо значение. Защото, освен че затвърди авторитета на нашата държава, че можем да направим космическа програма и да създадем свой космонавт, усложненията в неговия полет спомогнаха за развитието на космонавтиката. Това тяхно приземяване, това е изключително нещо, което в световната практика тогава нямаше. Самия факт, че съвсем благоприятно завърши полета, това вече беше само по себе си много голям успех. Разбира се, това е успех за създателите на космическите кораби и за ръководителите на космическите полети. Искам да кажа, че когато всичко е наред, когато проиграното на Земята, когато техниката работи безотказно и така нататък, значи, грубо казано, и баба знае. Но тогава, когато се случи аварийна обстановка в кабината на самолета, в кабината на космическия кораб, тогава се иска страхотно самообладание,
в никакъв случай не изпадане в паника, много знания и умения и много бързина в реакцията. Георги има изключително чувство за единствено решение. 2% вероятност да има за спасение, Георги ще намери тези 2%. И му казвам, такива като Георги винаги се завръщат. Просто се е проявил като един изключително подготвен специалист, мога вече да кажа. Проявил се като един човек с много силен характер. Той произляза от достойното и храбро воинство на българските военни пилоти, на пилотите и изтребители. Всеки полет дава нещо за учените и почти всеки космически кораб след това се усъвършенства. Най-висока оценка даде генералния конструктор, който каза, че този полет ще влезе в хрестоматиите по космическа подготовка. И цяла България го посрещна. А беше емоционално породено именно от гордостта на българина за това, че той има своя първи космонавт и от желанието да се срещне с него, да го види, ако може да го пипне. Всичко това е било ли е, не е ли било, не ми е ясно. Да, разбира се, сълзите на радост бяха за мен най-големи и впечатляващи на моята майка, на баща ми, на роднините, които ме посрещнаха в Ловеч, а и навсякъде, из цяла България, където обикаляхме, имаше такива хора. През 1984 година успях под ръководството на академик Мишев да защита своята докторска дисертация. В 1985 година, заедно с тогавашните съветски космонавти, по инициатива на Алексей Леонов, Олег Макаров и Николай Рукавишников, и на американски астронавти Том Стафорд и негови колеги, създадохме в Париж Асоциацията на участници в космически полети. Като ме уволниха от армията, 1991 година се пенсионирах. Но добре, че имах приятели от тогавашния Балкан, като Лилян Тодоров и други негови колеги, и той създаде реално авиокомпания Air Sofia, с която авиокомпания и до сега горе-долу работя и участвам в нея.
посрещнахме капсулата с овации и всички с благоговение направо я гледахме, когато беше изложена в Руския културно-информационен център. И можеше всеки да отиде да я види и всяко дете да види нейната нагоряла обшивка и да разбере в какъв героичен полет е бил нашия сънародник. Много се силехме да покажем тази капсула. На Георго беше подарена капсулата именно заради сложността на полета и заради сериозните изпитания, които беше преживял. Оказа се, че съдбата е била много интересна след пристигане по настояване на Георги Иванов в България. Той имал желание за основаване на младежки център за авиация и космонавтика в град София. Такъв не успява да се основе и по настояване на град Ловеч тя заминава за там, но музеят все още се строи, така че капсулата е предоставена за съхраняване на Дома на техниката. След 90 обаче се налага капсулата да бъде изкарана от сградата и е оставена на открито. След това не се посвенихме и да я ограбим. Вие знаете, че това се случи точно в времето на промените в нашата държава. Но не знам дали това е заслуга на Ловчали или на това племе, което напоследък освободено от всякакви окови и задръжки, посяга на всичко, не само свято, на всичко около нас. Това е повече от мародерство. Поне за мен, ако не е. Но дори са счупени илюминаторите, които не може да се счупат от удар на метеорит. Аз видях в Съединените щати едно парче от лунния камък, колко добре съхранявано е, как добре е описано, какво представлява това парче, каква грижа огромна, за да бъде достояние на човечеството. А това, което ние имаме като достояние на човечеството, един такъв модул, една такава капсула, да не я съхраним, да не я запазим, това е една много тежка морална присъда над всички ни като племе, над уния, които са си позволили това светотатство да изхвърлят един елемент от нашата национална гордост, бих казал, от нашето национално мъжество, да изхвърлят този елемент и да го разрушат. Тъжна работа. Вероятно всичко е свързано с резките промени в ценностната система, в която некога ние бяхме обучавани и възпитавани, и сегашната ценностна система, която има ли я, нема ли я, не бих могъл да кажа. Но да се стигне до такъв вандализъм, да се обере спускаемата капсула в родния му град, това е кощунство. Това е кощунство от рода на това, които, както тук обраха грифоните от паметника Левски. Това е един от много тъжните и много жалки моменти и даже необяснимо е защо това се случи. Лошотията между хората стана много напоследък. Това е лошото. Това е което ни пречи. Лошотията на хората. Липсата на уважение към нещо, което сме направили. Аз смятам, че пътя на капсулата е бил по-тежък на Земята, отколкото при приземяването от космоса до Земята. Мъчно ме, естествено, тъй като тя беше оставена безпризорна в началото на 90-те години. Добре, че тогавашният командващ ПВО и ВВС прояви загриженост и я прибраха в музея на авиацията в Пловдив. Имах информация като командващ военно-въздушните сили, че тя е разграбена, че не се поддържа публично достъпна, че във всички случаи има опасение тя да бъде и забравена. Ние имаме своите намерения да изградим музей на космонавтиката в нашия град, да върнем или ако не да направим дубликат на спускаемия апарат и той да намери своето подходящо място.
в последните 20-на години изобщо отношението към науката в България се промени. В частност отношението към космическите изследвания, към достиженията. Нашата космическа атомна индустриално-аграрна страна се превърнахме в някаква латифундия, някаква колония, някакви тия държави, които може би са рядкост вече в света. Някак си за този преход ние загубихме много неща от ценностната си система, като българи. А една държава, която подменя своите вековни традиции и ценности, с чужди, имитирайки чуждите ценности, тая държава няма да има хубаво бъдеще. Появиха се други герои. Знаят се бандитите, но героите не трябва да се знаят. Хубавата новина, тя отсъства. Не се случват всеки ден и хубави неща. Героите ги тачат, когато вече ги няма на този свят, което е много погрешно схващане. Ние трябва да се уважаваме и живите герои. Кой говори сега за трудолюбието? Кой говори за производството? Сега няма такива ценности, които да се споменават. Сега е друга вълната. Беше на помия, която помети всичко, което беше правено преди това. Ами, това е логично, тъй като все пак България премина към една, бих казал, разруха. Самия Георги беше уволнен от армията, макар че преди 2-3 месеца беше присвоено звание генерал. Престана да се говори за национални герои. Народ, не имеющий своих героев, он, в общем, не имеет и будущего. И ние забравяме нашите успехи. И ние не поддържаме традициите. Нямаме, както някои други общества, просто чувството, че традициите трябва да бъдат поддържани. Този нихилизъм наистина е нещо, което ни кара все повече да помислим не за технологична революция, а за нравствена революция. И не само в българското общество, а изобщо по света. За мене Георги устоя на славата. Сега вие виждате колко иначе ценни хора, но под влияние на парите, под влияние на славата, на властта, тя властта е по-опасна от алкохолизма, казва народа. А той се запази своето народностно чувство. Георги си е такъв, какъвто аз го помня. Същия си е Георги. Нищо не му е повлияло, той си остава такъв добър и честен човек. Приятелски настроен. Славата на първи космонавт на Република България не го промени. Какъвто си беше човечен, такъв си остана човечен и сега. Лично към мене и до сега той се е запазил това отношение, което е било от първата инструкторска година до сега. Не се възгордя от това, че стана първия български космонавт. И в това е неговата сила. Това е силата на големите хора, на големите личности. Даже мисля, че той е прекалено скромен. На негово място други космонавти или хора с подобно величие биха се държали по много по-различен начин. Но Георги устоя и на друго нещо. Георги устоя и на след промените на обричането на забрава. Трябва винаги да се уважаваме и да отдаваме
заслуженото на първите, на хората, които са направили първата крачка. Защото, нали, след промените ново излюпени там и политици, и държавници, и така нататък, отричайки всичко, се постараха да отрекат и постиженията на България в космоса. Нека да остави уважението към хората, които са направили нещо за България. Това, което той направи, това остава в ума, в сърцата на българските хора. Това остава написано с златни букви в историята на авиацията, в историята на българската космонавтика, защото с този полет на Георги Иванов България беше причислена и влезе в семейството на космическите страни. Имам добро семейство. Помагат ми абсолютно всички. И съпругата ми Лидия, и децата, и внуците. През миналата година се здобих и с правнучка. Така че живота върви напред.